православен календар. Май. Велики четвъртък. На този ден Господ Исус Христос извършил Пасха в дома на един жител на Йерусалим. Преди вечерята той умил краката на апостолите и казал: «Не дойдох да служа, а да послужа». После Спасителят установил Светото Таинство Евхаристия, като сам причастил светите апостоли. По великата си милост Господ и на нас дава възможност да приемаме Неговото истинско тяло и кръв по време на Светата литургия, тъй като приемем Христос вътре в нас, да се стремим да го задържим чрез чистотата на сърцето си. На този ден свещенослужителите изнасят кръста от олтара, което символизира носенето му от Христос към Голгота. По време на маслосвета всеки желаещ мирянин бива помазан с елей за здраве. Православен календар.